Здравейте, приятели на Риболова! Днес ще ви запозная с един нов продукт на нашия пазар, а именно това е този двоен твърд кълъв. Първото по-специално нещо на този кълъв е, че той е произведен в България. Кълъвът е Филстар, като серията, която се води, е КК-309. Кълъвът се предлага в два варианта. Единият вариант е с дължина 160 см, а другият вариант е с дължина 135 см. Този кълъв е предназначен за две пръчки. Две отделения има, които вътре можем да поставим две пръчки, като той е много здрав и надежден и на 100% защитава нашите пръчки, които поставим вътре в него. Дизайнът е класически, цветовете са два, единият е каки, а другият е черен. Това нещо е много яко и много пасва на абсолютно всякакви потребности за абсолютно всички риболовци. Обръщаме внимание на дръжката. Тази дръжка е за ръка, а това е през рамка, с която реално можем да си регулираме дължината, която на нас не би била подходяща за носене. Кълъфът е направен от високо устойчиви материали, които са много здрави и защитават нашите варици. Снабден е с два ципа, които машинките са двустранни. Можем да отваряме едната надолу, другата нагоре. Вътре е снабден с преграда, която е с подплата и това нещо разделя нашите две варици. Нямаме допир една до друга, съответно ги защитава от надрасквания. В средната си част е достатъчно широк, за да може да побере всякакъв размер макари. Долната му част е направена от твърда пластмаса, която позволява поставянето в билото примерно по мокри терени, по кални и така нататък и съответно непромокаемо това дъно ще защити нашите варици от абсолютно всякакви удари, намокрения и отцапвания. Дизайнът е много изчистен, много добре направен. Също така материалите, които са подбрани, са съобразени с абсолютно всички нужди и желания на нашите риболовци.